Сега ще видим колко вода мръсна, колко мръсна вода сме хвърли по време на процедурата. Така. Аз лично за първи път такова нещо виждам, защото от врата на Филип по време на процедурата направо от найлона изтече цяла локвичка на земята. Така. Има. Има на ъгъла доста. И сега ще я покажем. Ето това е количеството вода, което не е никак малко. Изтече доста, в смисъл наистина много. Не е много прозрачно, мътничко някак запотно. Това е мръсна вода, да. Това са токсини, които си хвърля от тялото. Добре. Можеш ли да кажеш как се чувстваш сега, защото ти ми сподели неща, които аз до сега не бях чул. Странно пътешествие на мен за първ път. Много силно въздействие, особено ако има вътрешен процес, да можеш да осъзнаваш какво се случва. Не знам, аз в началото всичко беше просто топлина, парни, в един момент почнаха едни такива вибрации. Аз спряхме вибрацията на масата, да ми вбръжат ръце, да усещам как има нужда от разтваряне, това да излезе, отваряме найлона, направо вуф. Сега вече нямам тепене в ръцете, няма никъде, ама силно усещане, леко така подобно на много приятното така наречено оргазмично, няма да го сравнявам, но това ми дойде на мен. Долу нагоре, ръцете, краката, всичко в една посока. Прекалено хубаво. Точно това е, когато блокажи по тялото се разблокират. Много често енергията успява да стигне до края на крайниците, на ръцете, на краката и се усещат като иглички, като... Точно, да. И то в един момент, в който толкова много... Да, се насища. Психическата работа за това, защото някои усещания са малко дискомфортни. Има едно такова, където лежиш такова покорено, иска да те накара да се свириш, иска да ритнеш, да направиш тик. Точно и преди ми се е случило точно това. В момента с болката и с блокажите е точно заради сега, това, има нещо. Като тук трябва да отворим една скала, че Филип се пусна на максимум на 60 градуса на сауната, иначе при по-малки градуси не е задължително да има такива усещания, той е екстремист. Всъщност, между другото, трябва да споменем, че и водородният апарат много помага. Водорода много помага за това да ти се прочисти и горе към главата, въобще центровете, да заработят. От всичкото на друга, аз идвам леко болен в момента. Дойдох не така. Сега едната е абсолютно чиста, другата има още малко. Добре, и сега спираме и продължаваме с един масаж, за да направим една цялостна процедура от край до край. Добре, благодаря ти, Филип.